към нас се обърнаха и в момента ви представям група от строителите, които са участвали в ремонта на студентските общежития, първи и трети блок в Студентски град. Същия ремонт, който стана обект на медиен интерес преди 2 години, когато нашето Сдружение за европейско качество във висшето образование изнесе информация за една обществена поръчка, сключена по уникален начин, на изключително висока стойност, която към този момент вече е приключена, парите са разплатени, документите са вече при нас и можем да покажем какво е свършено. Всъщност могат да видят всички наши съграждани какво е свършено. Това, което не е свършено, е тези хора да си получат заплатите. Но преди да им дам думата, няма как да избягам от новината на деня, нещото, което със сигурност ще взриви обществено-политическото пространство. Още утре от първите страници на националните медии. Затова уважавам и свищовските представители на четвъртата власт и ви показвам заповед за дисциплинарно уволнение, подписана от заместник ректора Любен Кирев, упълномощен от Величко Адамов, ректор на Стопанска академия, същия, който е възложител на многомилионния ремонт на студентските общежития, която е връчена, ми бе връчена днес в Окръжен съд Велико Търново. Уникално положение, при което за първи път в България адвокат бива уволнен в съдебната зала. Когато един човек бива уволнен 3 пъти, а в момента кандидат кмета на Свищов е уволнен за 3-ти път. Повтарям, кандидат кмета на Свищов е уволнен за 3-ти път. Когато един човек бива уволнен 3 пъти от различни работодатели, то явно той е некадърен работник или служител. Когато един работодател уволнява 3 пъти един и същи работник или служител, то явно работодателя е некадърник, защото не знае как да го уволни. Днес бяхме свидетели на един уникален цирк в Велико Търново, при който съдиите в Окръжен съд Велико Търново немееха в съдебна зала, пред съдебната зала, където трябваше да се разгледа делото за уволнение друг преподавател и член на Сдружението Георги Георгиев. Припомням, бив член на ГЕРБ, който публично си наряза членската карта, заедно с главен асистент Бисер Кръстев, който е също лице на проекта България на гражданите и регионите, и възмутен от скандалния начин, по който местната политическа структура на ГЕРБ става слуга на олигархията и корупцията в община Свищов, на символа на олигархията и корупцията в община Свищов, а именно ректора Величко Адамов Йонов, който е разследван от Национална следствена служба, който има връзки с организираната престъпност и който беше преизбран по унизителен начин за 2-ри мандат за ректор на Стопанска академия в Свищов. Емоционално е да се говори, но в този смисъл ще запазим добрия тон, ще запазим хладнокръвие, защото този акт е ясен израз. Това е политическо уволнение. За нас това няма абсолютно никакво съмнение. Централното ръководство на партия Ред, законност и справедливост е уведомено при все, че ние не сме партийно подчинение, ние не сме партийно формирование. Ние сме гражданска кандидатура. Моята кандидатура е гражданска кандидатура и партията единствено подкрепи сдружението, давайки му мандат да събере чистите, честните и мислещите хора в града, за да се явят на едно нормално състезание. Но това не е нормално състезание. От сега мога да заявя, изборите в Свищов ще бъдат манипулирани от политическа партия ГЕРБ. Факт, неоспорим факт, е, че председателят на Общинската избирателна комисия, където се регистрирам като кандидат кмет, където ще бъде регистрирана листата на България на гражданите и регионите за кандидат кметската надпревара, е адвокат Свилен Пецов. Адвокат Свилен Пецов едновременно е и адвокат на Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов. Адвокат Свилен Пецов
е адвокат и на многопрофилната болница за активно лечение доктор Димитър Павлович, където работеха и би следвало да работят, ако не бяха неговите некадърни решения, голяма част от медицинските сестри, включително и лидерката на синдиката, госпожа Веска Цветанова. Няма как в момента, в който съдията играе и подава топката на единия отбор, да очакваме едно честно състезание. Много се надявахме да не се стигне до тук. Трудно е, повече от 100 и колко години след като фейлетона по изборите в Свищов е написан. Не че търся някакви аналогии, но приликите се набиват на очи. Може би знаете, че в никакъв случай не търся някаква аналогия, но Алек Константинов също е бил кандидат-кмет на община Свищов. Алек Константинов е юрист по професия, Алек Константинов е бил преподавател в Софийския университет. Алек Константинов е бил дисциплинарно уволнен от Софийския университет. Само че един път, не 3 пъти. Което показва, че за 110 години някои хора са си научили урока по такъв начин, че страх от правосъдие, страх от обществено мнение и най-вече страх от това, че хората виждат какво се случва, няма. Натискът върху нас е огромен. Оказва се, че цялата листа на проекта България на гражданите и регионите е или уволнена, или по някакъв начин е заплашена от подобна саморазправа. В време на икономическа криза да отстояваш собствено мнение е много трудно и именно поради тази причина заявявам, че ние няма да се огънем, ще се борим за честността и правдата, пък дано този, който има очи, види, този, който има уши, чуе, а този, който има сърце, да разбере, че за първи път в Свищов се провежда истинска битка. Ние даваме битка на всеки метър, във всеки дом, за всеки човек, на хората, които искат и търсят промяна, край на този порочен кръг на 20 години преход, в който се формираха единствено две партии. Партията на тия, които крадат, и партията на тия, които са окрадени. Ние сме от партията на тези, които са окрадени и заявяваме, че тяхното време на тези, които крадат, вече свърши. Имаме волята, имаме интелекта, имаме амбицията да се противопоставим. Случилото се днес в Великотърновския окръжен съд ще бъде обект и предмет на допълнителни коментари. От сега се възползвам от възможността да поканя всички, защото причината за мен е ясна. Опитват се някои хора, и то ясно посочих кои, да манипулират местния вод. Опитват се да притиснат с всички възможни средства, законни и незаконни, своите опоненти и по всякакъв начин това нещо води до извода, че ако не излезе масово да подкрепим единствената смислена кандидатура, а именно нашата кандидатура, кандидатурата на нашия екип, не казвам моята кандидатура, кандидатурата на моя екип, нашия екип, резултатът е, че след 4 години ще имаме същия модел в Свищов, където хората ще се страхуват да излязат на улицата, да говорят честно и открито. А ако ГЕРБ спечели местните избори, начина по който ще се управлява градът, общината, отделните кметства, ще бъде абсолютно идентичен с начина по който се управлява в момента академията и по който се управлява болницата на града, доведена до фалит. Избирайки ГЕРБ, избираме Величко Адамов. Това е, което искам да кажа честно и открито на своите съграждани. Допълнителна информация ще дадем на специална пресконференция, а сега ще дам думата на тия хора, които въпреки
че са в правото си да си търсят достойното заплащане за достойния труд, който са положили, се оказва, че са били излъгани от любимия докторант, който пее и танцува на масите с любимия ректор. Съвсем накратко от тях да дам думата първо на Мишо Байрактаров, който е работил и на двата обекта, обект номер 3, обект номер 1, да каже съвсем накратко по какъв начин са ставали плащанията, имало ли е плащания под масата, има ли сигнали до инспекцията по труда, има ли решения по тези сигнали, за какви забавения и за какви извращения с трудовата дисциплина става дума. И тези хора, които имат опит в строителството, за разлика от мен, да кажат, ако имат като ресурс 3 милиона 318 841 лева, какво биха могли да построят за тези пари?